Здравейте! Аз съм доктор Жанета Демирева, общо практикуваш лекар от град Пловдив. За мен е изключително удоволствие, че днес отново съм с вас и на мен се падна честа да говоря по една изключително важна, интересна тема. Това е темата за рисковете по време на бременност. И така, бременността, скъпо майки, не е болест, а физиологично състояние, през което всяка жена преминава веднъж или повече пъти. Има много случаи, при които жените прекарват бременността си, без да се налага да променят начина си на живот и ежедневните си занимания, и които продължават да работят до момента на раждането. Малко са, но има и жени, които дори веднъж не посещават лекар по време на бременността си. А 9 месеца минават леко, както и раждането. Въпреки това, се препоръчва на всяка бременна жена да посещава редовно акушер-гинеколог, който да я наблюдава и консултира по всички вълнуващи въпроси на бременността, раждането и майчинството. Особено важно е проследяването на бременността от лекар-специалист, когато се касае за рискова бременност. Сега ще се спра на няколко въпроса. Какво означава този медицински термин и кои бремени се отнасят към тази група? Искам преди всичко да кажа, че с радост и удоволствие ще отговоря на всички вълнуващи ми въпроси, а така също ще отговорят и нашите специалисти в Дечко.бг, ако в момента не успея да отговоря на всички съществуващи въпроси. Моля, задавайте ги, питайте за вашите вълнения и съмнения, за да бъдем наистина полезни. И така, рискова бременност е тази бременност, при която са на лице един или няколко рискови фактора, засягащи здравето на майката, както преди, така и по време на бременност, по време на бременността или създаващи риск за плода. Бременността се определя като рискова, преди всичко, за да се предвиди вероятността от осложнения по време на бременността или раждането и да могат те да бъдат предотвратени. Рискова бременност не е болест, а бременност, към която се подхожда с повишено внимание и грижи, за да завърши с раждането на здрав плод от здрава майка. Като рискови фактори се обособяват следните. Възраст на бременната над 34 години, възраст на бременната под 20 години, кръвногрупова несъвместимост с биологичния баща, бремени с висок риск от развитие на диабет, при предишно раждане на едър плод, предишно мъртво раждане, семейна обремененост с диабет, предхождащо нарушение на въглехидратния толеранс, раждане на дете с аномалия, наличие на захар в урината, възраст над 25 години и повишена кръвна захар над 6,5 ммол/л. Бременност с друг риск, проистичащ от външни фактори, като например следните: затлъстяване, недохранване, съответно фамилна обремененост, обременена акушерска анамнеза, проблеми от социално естество, работа с ионизиращи лъчи, вибрации, медикаменти, контакт с причинители на инфекциозни заболявания, тежка работа и някои други. Бременността в риск е отделна единица в медицинската документация и бременните имат право на допълнителни изследвания и прегледи, които в България, искам да подчертая, се покриват изцяло от здравната каса. Първото тримесечие на бременността е най-важният период, тъй като тогава се развиват всички органи и системи на бебето. През първите 12 седмици от бременността протичат значителни промени в организма на жената и аз сега ще се спра на някои от тях. Около 6-я ден след оплодотворяване на яйцеклетката, тя се имплантира в стените на матката и започва интензивно развитие на ембриона. Всички жизненно важни органи на бебето се оформят през първите 3 месеца на бременността. През петата седмица вече е започнало развитието на черния дроб, бъбриците и храносмилателната система на бебето. На шестата седмица започва оформянето на сърцето на бебето.
От седмата до деветата седмица тялото на ембриона достига вече до 2 см. През седмата седмица се появяват зачатъци на крайниците и към края на деветата вече се появяват ръце и крака. През осмата седмица се появяват зачатъци на уши, очи, устни и сърцето започва да бие. В деветата седмица бебето вече има и мисле. Към края на първото тримесечие вече са оформени всички органи и черти на бебето. В този период вероятността за спонтанен аборт е 3 пъти по-висока, отколкото след 12-та седмица на бременността, затова не се препоръчва активно спортуване и физическо натоварване. През първото тримесечие на бременността се препоръчва приемането на фолиева киселина, защото този витамин е най-важен в периода, тъй като предпазва плода от вродени дефекти. Инфекциозните болести на майката в първото тримесечие на бременността са крайно нежелателни и могат да доведат до смърт на зародиша, спонтанен аборт или възникване на проблеми в развитието на мозъка, зрителните и слухови органи, сърцето и скелета на бебето. Малко по-късно ще се спра подробно на тези проблеми. През тези месеци трябва да се обърне внимание на стомашната микрофлора, за да се осигури редовно изхождане. При възникване на проблеми се консултирайте задължително с лекар, защото употребата на разхлабителни може да провокира аборт. Абсолютно забранени са всякакви хормонални препарати, някои антибиотици, антидепресанти и аналгетици. Жените преживяват и психологичен стрес, смени на настроенията, раздразнителност, което всичко това е изключително характерно за бременните жени. Най-добрите препоръки са повече грижи за себе си, почивка, премахване на всички поводи за стрес. Отдаването на спокойни разходки и позитивни преживявания помага за спокойното протичане на бременността. При целия напредък на медицината днес е по-безопасно от всякога за жените и в по-късна възраст да забременеят. Все пак съществуват известни повишени рискове, които се свързват с възрастта на майката и за които трябва да сте информирани, ако спадате към тези майки. Всяка жена има около 1 до 2 милиона яйцеклетки. За разлика от мъжете, които произвеждат сперма всеки път през целия си живот, то жените разполагат с определен брой яйцеклетки през живота си. При всяка овулация се освобождава по една яйцеклетка. С течение на времето те се изразходват, а също и качеството им намалява, както и способностите за зачеване. Това не означава, че жената не може да забремене след 35, но е препоръчително най-напред да се консултира с лекар, ако това не се случи след 6 месеца опити. Стандартната медицинска наука посочва по-висок риск за осложнение на бременността при жени над 35 години. Тези осложнения могат да бъдат категоризирани по следния начин. Медицински заболявания, засягащи майката и плода, а именно генетични аномалии и дефекти на плода, загуба на бременността или така наречен аборт, осложнения при самото раждане. Колкото по-нагоре от 35 е възрастта ви, толкова повече нарастват и тези рискове. Независимо от това, подходяща подготовка преди забременяването и добри пренатални грижи ще помогнат да се осигурите най-добрия резултат. Определени медицински състояния се появяват по-често при майки над 40 години и включват диабет, високо кръвно налягане и смущение във функцията на щитовидната жлеза. За щастие, тези състояния могат да бъдат диагностицирани и контролирани преди забременяването и много от лекарствата са напълно безопасни и могат да се използват по време на бременността. Ако не се лекувате по подходящия начин, болестите на майката могат, разбира се, да засегнат и да се отразят на плода. Еклампсията е сериозно осложнение, което се появява по време на бременност. Искам да го подчертая това състояние. Тя може да се предизвика от
високо кръвно налягане, подуване, тя може да предизвика високо кръвно налягане, подуване на лицето и ръцете и отделяне на белтък в урината. Това са основните симптоми на еклампсията. Като последствие може да увреди нервната система на майката, да предизвика гърчове, инсулт и дори много по-сериозни осложнения, които могат да останат и трайни. Неконтролираното високо кръвно налягане може да попречи на правилния растеж на бебето и в тежките случаи да доведе до мъртво раждане. Недиагностицираният диабет носи със себе си по-висок риск от аномалии, а неконтролираните нива на кръвната захар по време на бременност могат да доведат до ненормален извънреден ръст на бебето. С остаряването на жената, яйцеклетките губят от способността си да се делят правилно и може да възникнат някои генетични проблеми. Най-често срещан е синдромът на Даун. Той се причинява от присъствието на допълнителна хромозома, която предизвиква умствено изоставане и сърдечни и някои други дефекти в плода. Макар че рискът е относително малък, той значително нараства при жени над 35 годишна възраст. Докато за общата популация жени в детеродна възраст рискът от раждане на дете с аномалия е около 3%, над 40 годишна възраст този риск се увеличава до около 6-8%. Има два теста за сравнително равно откриване на хромозомни аномалии по време на бременност. Тези тестове се наричат амниоцентеза и хориобиопсия. Ако изберете да направите тези тестове и се открие аномалия, ще трябва да решите дали искате да продължите или да прекъснете бременността по медицински показания. Опасността от загуба на бременността също нараства с нарастване на възрастта. Приблизително 50% от ранните аборти, т.е. през първия триместър, се дължат на генетични аномалии от плода, като общо 15% от бременните жени изживяват спонтанен аборт. Над 40 годишна възраст тези цифри се удвояват, за съжаление. Също така има умерено нарастване на броя на мъртвородените деца при жени над 40, което се дължи на комбинацията от медицински състояния, засягащи бременността и смъртоносни дефекти при бебето. В сравнение с по-младите жени, при тези на възраст над 35 години, има повишен риск от безплодие, опасно високо кръвно налягане по време на бременността при еклампсия, спонтанен аборт, диабет следствие на бременността, преждевременно раждане, раждане с цезарово сечение, раждане на мъртво дете, проблеми с плацентата, например приближание на плацентата или така наречената плацента превия, бебе с генетично заболяване, като както казах най-често това е синдромът на Даун, многоплодна бременност, честотата на бременностите с близнаци и тризнаци нараства при късните бременности дори без употребата на лекарства срещу безплодие. Многоплодните бременности се водят също рискови. В резултат на тези осложнения, нивата на раждането с цезарово сечение са значително по-високи при тази възрастова група. Възрастта повишава тези рискове, но това не означава непременно, че ще има проблеми. Здравето е по-важно от възрастта, когато става въпрос за зачеването и раждането на здраво бебе. Макар че рисковете, свързани с бременността над 40 годишна възраст, са многобройни и понякога не могат да се избегнат, има някои стратегии, с които искам да ви запозная и които може да използвате за намаляването им. Първо и преди всичко, идете на лекар. Определете си час преди да забременеете. Тази визита ще му даде възможност да диагностицира и лекува всеки проблем, който иначе би останал неоткрит преди първата ви консултация като бременна. Той може да прегледа историята на заболяванията ви, рисковите и приеманите лекарства и да предложи начини за оптимизиране на шансовете за една здравословно протичаща бременност. Това ви дава и шанс да обсъдите нещата, които ви безпокоят,
около зачеването и износването на бебето. Уверете се, че сте казали на лекаря за всички лекарства или билки или хранителни добавки, които пиете. Подробна оценка на състоянието ви преди да забременеете ще даде на лекаря възможност да ви даде представа за индивидуалния риск конкретно при вас. В някои случаи не се препоръчва забременяване, но все пак при повечето времени над 40 годишна възраст ранните пренатални грижи и добрите здравословни навици имат за резултат здраво бебе и щастлива майка. Погрижете се за здравето си. Идеята е да сте толкова здрави, колкото е възможно преди да забременеете. Това включва, ако пушите, спрете. Избягвайте алкохола, той може да увеличи риска от определени аномалии и да наруши правилния растеж на бебето. Избягвайте кофеина, дори умерената му употреба може да увеличи риска от аборт. Ящете добре балансирано. Това означава диета, богата на плодове, зеленчуци, пълнозърнисти храни и нискомаслени млечни продукти, други източници на протеини. Ако имате нужда от помощ, помолете лекаря си да ви препоръча специалист, диетолог, с когото да се консултирате и да създадете индивидуален хранителен режим. Започнете да взимате пренатални витамини преди да забременеете и ги взимайте постоянно. Фолиевата киселина в тях намалява определени дефекти при плода, а железните добавки се борят с анемия. Спортувайте редовно, но умерено. Упражненията са добри за тонизиране на мускулите и ставите, като по този начин намаляват обичайните болки и неразположения, свързани с бременността. Ако иначе не спортувате обичайно, консултирайте се с лекаря преди да започнете някаква спортна програма. Разпознавайте знаците за фертилност. Научете се как да се измервате основната температура и как да проверявате маточния секрет, за да знаете кога е най-подходящото време за зачеване. Консултирайте се с лекаря си, ако не забременеете в продължение на 6 месеца, въпреки опитите. Често за жена над 35 години отнема 1-2 години да забременее. Но, ако се опитвате неуспешно повече от 6 месеца, е добре да посетите и да направите консултация със специалист. Изследването на плодовитостта може да помогне да бъдат открити евентуални проблеми, които пречат на забременяването или такива, които лесно могат да бъдат разрешени. Ако се притеснявате за риска от генетични дефекти, говорете с лекаря си за тестовете, които могат да помогнат да се идентифицират такива проблеми. Има кръвни тестове, които сканират за определени генетични нарушения, като такъв е тройният кръвен тест. Той оценява риска от дефект на невралната тръба или така наречената спина бифида и синдром на Даун. Амниоцентезата и кориомбиопсията, за които споменах преди малко, обикновено, рутинно се предлагат на жени над 35 годишна възраст. Амниоцентезата обикновено се прави през третия или четвъртия месец на бременността и представлява взимане на амниотична течност от отровата за извършване на генетични тестове. Кориомбиопсията може да бъде направена и по-рано през бременността и представлява вземане на малка проба от плацентарната тъкан, която после се изследва за генетични дефекти. Обсъдете с лекаря си рисковете и ползата от тези тестове отрано, така че да имате достатъчно време да вземете информирано решение да правите или не такива изследвания. В днешно време все повече жени в края на 30-те и дори в началото на 40-те си години решават да забременеят и да имат бебе. Някои от тях са отлагали майчинството заради кариерата си и за да се почувстват финансово сигурни преди да предприемат важната стъпка. Други просто са чакали подходящия партньор и едва сега се чувстват емоционално подготвени за майчинството. И докато дойде времето, когато решат да забременеят, започват колебанията и съмненията доколко е безопасна на тази възраст една бременност и за тях, и за бебето.
Много жени над 35 години се чувстват достатъчно млади, здрави и енергични, за да създадат семейство. Разбира се, далеч по-лесно е да забременееш на 20 и няколко години или в началото на 30-те, но често жените зачеват и на 40. И докато здравето им е добро, те могат да имат нормална бременност и здраво бебе и на тази възраст. Какво да правите след като забременеете? На първо място правете си редовни прегледи. Прегледи. Лекарят трябва да следи здравето на бебето и да засече възможно най-рано потенциалните проблеми. Например, високо кръвно налягане или недостиг на някакви витамини и минерали, за което се назначават елементарни, рутинни кръвни изследвания. Научете повече за генетичните проблеми и генетичните изследвания, с които се откриват те. Ящи здравословна и разнообразна храна. Хранителните нужди на жената са завишени по време на бременността, затова се уверете, че взимате ежедневно необходимите дози от витамини за бремени, като те трябва задължително да съдържат фолиева киселина. Бъдете физически активни, консултирайте се с лекаря си какво е безопасното ниво на активност за вас. Надайте здравословно количество килограми, като вашия лекар може да ви даде съвет какво е подходящото количество точно за вас. Надаването на прекалено много или съответно ненадаването на килограми може да има негативно въздействие върху здравето ви, вашето и това на бебето. Както казах, не пийте и не пушете, тези вредни навици повишават риска от осложнение и могат да навредят сериозно на детето. Не взимайте никакви лекарства без преди това да сте си консултирали с лекаря си. Някои медикаменти с или без рецепта могат да навредят на развиващото се дете. Независимо от факта, че бременността не е болестно състояние и че по-голямата част от жените я преживяват без здравословни инциденти, в някои случаи се появяват проблеми, които могат да се отразят негативно върху развитието на плода. В редките случаи дори съществува опасност за живота на майката. По тази причина е особено важно да успявате да правите разлика между сериозните проблеми и тези, които не са опасни за бременността. Тук сега ще се спра на проблема рискът резус фактор. Ако майката и бебето имат различни резус фактори, може да се стигне до осложнения по време на бременността. С помощта на модерни методи на лечение и честа профилактика, медицината днес се опитва да избегне този проблем. Бебетата получават в утробата на майката всичко, от което се нуждаят и заедно с това са защитени по най-добрия начин от всякакви неприятности. Но понякога майчината имунна система може да се окаже опасна за зародиша. Например, когато при непоносимост към резус фактора организмът на майката се опитва да се защити и започва да убива червените кръвни телца на бебето чрез създаване на антитела. Медицината днес се развива с бързи темпове, чийто резултат е навременното лечение на тази непоносимост и раждането на едно здраво бебе. До преди няколко десетилетия непоносимостта към резус фактор по време на бременност е била едно много сериозно изпитание и осложнение. Но днес, благодарение на редовната профилактика и по-добро лечение, засегнатите бременни са изключително малко. По принцип, при бременни с резус отрицателен се прави още в началото на бременността тест за антитела. Ако се открият такива, бременността протича при по-често наблюдение. С помощта на видеозон може да се изчисли скоростта, с която кръвта се движи в кръвоносните съдове на детското мозъче. По този начин се разбира дали е на лице анемия и в какъв стадий е тя. Ако в този случай се открие и се установи силно малокръвие, се прави пункция на пъпната връв, за да се види точната кръвна картина на бебе. При силно малокръвие е възможно в матката да се направят приливания на кръв в пъпната връв, докато стойностите на кръвта се подобрят. Рискът
от непоносимост към резус фактор може да се предотврати. За тази цел имунната система на майката бива излъгана, като през 28-та седмица и през първите 72 часа след раждането се инжектират антитела. Имунната система разбира, че има антитела срещу чужди кръвни клетки и не започва да въобще да работи. Така се цели при втора бременност предотвратяването на производство на антитела от майчиния организъм. В почти всички случаи с честа профилактика бременността преминава без осложнения. Профилактични изследвания за диагностициране на евентуални отклонения е задължително да се правят по време на бременността. След установяване на бременността, профилактичният преглед при гинеколога трябва да установи дали плода е правилно загнезден и това е на първо място, което прави специалиста. Този преглед може да установи дали бременността не е извънматъчна. Същия преглед следи и цялостното здравословно състояние на майката. Той би трябвало да диагностицира евентуална анемия и начални симптоми на диабет. Гаденето на този проблем също ще отделя няколко минути. Гаденето при бременните е безобиден спътник в началото на бременността. В случай обаче, че не можете да съдържите никаква храна в организма си, се наблюдава тъй нареченото тежкостепенно гадене и повръщане, обозначаващо се с медицинския термин хиперемезис гравидарум, който може да бъде доста опасен. Изисква се постъпване в болница за прилагане на някои лечебни мероприятия, вливания на разтвори за възстановяване на загубите и възстановяване здравето на майката. Случаите на кървене задължително трябва да се консултират с специалист понякога, защото те понякога са предвестник на настъпващ аборт. Евентуалните заразни болести, като например рубиола, се избягват със своевременна имунизация. Здравословният начин на живот въздейства благоприятно на имунната система срещу различни други видове заразни заболявания, като например варицела, листериоза, токсоплазмоза. Ако пък се наложи да пътувате в държави, в които маларията е често срещано заболяване, ще ви се наложи да се запознаете съвсем подробно с предимствата и необходимостта от профилактика срещу това заболяване. За здравословното развитие от особено значение е своевременната диагностика на инфекции от рода на СПИН, хепатит, листериоза, за да могат да се предприемат незабавни медицински мерки и да се предотврати опасността за майката и плода. Профилактичният преглед е способен да диагностицира също така и слабост на маточната шийка или пациентна недостатъчност, срещу които гинекологът веднага може да предприеме лечение. Ето защо е много важно още в момента, в който установите, че сте бременна, да посетите вашия лекар, който да ви даде най-важните и правилни съвети. Повечето експерти казват, че няма най-подходящо време да станем родители. В каквато и възраст да реши да стане майка една жена, винаги ще има много за и много против. Когато сте на 20, например, имате много повече енергия да се грижите за малко и постоянно грижите за дете. Но пък имате по-малко приходи и житейски опит, който да ви помага. Късните 30 и 40 може би имате по-голяма финансова стабилност, но пък повече трудности при забременяването, раждането и издръжливостта по време на писаните нощи, трудните периоди на малкото дете и случаите, в които е болно или не се чувства добре. Нека да видим какви са предимствата и недостатъците на бременността в различните възрасти. Бременност във възрастта между 20 и 24 години. Тези години са най-фертилната възраст на жената. Месечният ви цикъл най-вероятно е напълно редовен и почти всеки месец имате овулация. Но дори в този момент, може би не бихте могли да забременеете всеки месец или всеки път, когато пожелаете.
Средностатистическата жена на възраст между 20 и 24 години има около 20% шанс да забременее всеки месец. Когато забременеете, най-вероятно лекарите ще измерват кръвното ви налягане всеки месец по време на консултацията, но въпреки това повечето жени в тази възраст не страдат от неговото повишаване и особено по време на бременността, даже наобратно. Проучванията сочат, че рискът да развиете диабет е наполовина по-нисък от жените, например в 40 годишната си възраст. Емоциите ви по време на бременността зависят от доста фактори. Някои жени, които отлагат напредването в кариерата си заради майчинството, понякога се чувстват раздвоени и негативно настроени към новата си роля на майки. Друго често срещано притеснение е външния вид, но това притеснение по принцип засяга всички майки, най-вече жените на възраст между 20 и 24 години. Просто по-възрастните майки много по-малко се вълнуват от този проблем. Рискът от спонтанен аборт в тази възраст е около 9,5%, най-низкият, който съществува статистически. Тъй като яйцеклетките ви са още относително млади, бебето почти не е застрашено от генетични аномалии, такъвто е синдромът на Даун, за който говори, и някои други хромозомни изсмущения. Възрастта между 25 и 29 години, на тази възраст ще ви бъде лесно да родите естествено и да си върнете формата от преди раждането, и то по-бързо, отколкото жена, която не е в добра физическа форма. Въпреки че това се отнася за всяка възраст, разбира се, когато сте в 20-те си години, вие по принцип сте в най-добрата си физическа форма. Тогава, разбира се, е и най-лесно да си върнете оптималното тегло преди раждане. По отношение на дългосрочното здраве, ако заченете за първи път в 20-те си години, намалявате значително риска от рак на гърдата и на яйчниците. А колкото по-често забременявате, толкова по-рядко имате овулации и съответно риска от развиване на раково заболяване спада значително. Когато сте в късните си 20 години, вие сте добре позиционирани в кариерата, също така вече имате определен житейски и семейен опит, което разбира се се определя от продължителността на връзката с партньора. Затова жените са по-устойчиви на трудностите, които се появяват с тази голяма промяна в живота, каквато е родителството. Бременността каква е между 30 и 34 години? Фертилността започва да намалява след 30 годишна възраст. Разбира се, това не става изведнъж, а постепенно за около 5 или повече години. Ако се нуждаете от лечение срещу безплодие, шансовете за сега са доста по-високи, отколкото при жените с по-висока, по-голяма възраст. За жените на възраст под 35, шансът за успех от инвитро процедура, например, е между 25 и 28%, който се счита за един значително висок процент. Жените, които са били напълно отдадени на работата си, докато са били на 20 и повече години, обикновено в тази възраст се чувстват емоционално готови за семейство, тогава имат и енергията, и средствата да го направят. Но тогава могат пък да се почувстват раздвоени в две различни посоки, притесняват се дали ще могат да се върнат на работа и дали въобще ще имат желание да го направят, което е също един много важен въпрос. Между 35 и 39 години фертилността продължава да намалява. Това се дължи предимно на факта, че яйцеклетките остаряват и оплождането става все по-трудно. Когато са на възраст 35 и повече години, жените откриват, че им отнема повече от година опита за зачеване преди това да се случи. А някои от тях прибягват и до лечение. Всъщност най-големият проблем при двойките с репродуктивни проблеми е това, че късно започват да търсят лекарска помощ. Защото има голяма разлика в това, дали жената е в ранните си 30 години или в късните.
Рискът от високо кръвно налягане по време на бременността при жена на възраст на 35 години е два пъти по-висок в сравнение с този при младите жени. Диабета по време на бременност е около 2-3 пъти по-често срещан при жените в тази възраст, а последните проучвания сочат също така, че този риск се увеличава дори повече, ако жената е натрупала малко повече излишни килограми по време на бременността. Шансът да родите чрез секция в тази възраст е около 2 пъти по-висок, сравнено с тези на 20 и повече години, може би защото раждането при по-възрастните жени трае малко по-дълго. Когато втората част на раждането надхвърли 2 часа, вече лекарите започват да се наместват и преминават много екстрено към цезарово сечение, за да намалят риска от стреса, който преживява плода. Това е възрастта, в която лекарят ви най-вероятно ще ви препоръча амниоцентеза или някакво друго пренатално проследяване, защото риска да родите бебе с синдром на Даун или друга хромозомна аномалия с тази възраст се покачва значително. Шансът да имате близнаци, тризнаци или четиризнаци се покачва неимоверно в тази възраст. Това най-често се дължи на факта, че често в тази възраст се прибягва до хормонална стимулация на яйчниците. Жените, които преминават лечение срещу безплодие, най-често раждат повече от едно бебе, защото лекарствата, които приемат, карат яйцеклетките, карат яйчниците да отделят повече яйцеклетки, а съответно яйцеклетките да се делят повече. И рискът от аборт в тази възраст е близо 18%. Рискът от мъртвородените бебета е два пъти по-висок от този при най-младите майки, въпреки че причината за това все още не се изяснени. Между 40 и 44 години има една добра новина. Скорошно проучване сочи, че жените над 40 години, които раждат без помощта на лечение или стимулация, живеят по-дълго, отколкото тези, които преминават през такова лечение. Защо? Според една теория, естрогенът, който се произвежда във високи дози при фертилните жени, има удължаващ живота ефект върху сърцето, костите и други жизнено важни органи. Обаче, по-малко от 1% от жените на възраст 40-44 години всъщност раждат бебе. Шансът да забременеят спада на 5% след 40 години. Как ще износите и родите дете на 40 и повече години зависи от няколко фактора, включително нивото ви на физическа подготовка, цялостното здравно състояние и дали това е първото бебе. Най-сериозният проблем, който споделят бременните жени в тази възраст, е, че се чувстват много изтощени. Хормоналните промени по време на бременността карат жените да се чувстват уморени, но умората като че ли е доста по-силно изразена в по-късна възраст и може да бъде засилена, ако жената има и други малки деца, за които трябва да се грижи. Ако вече сте раждали, може би сте предразположени към хемороиди, натиск върху пипочния михур, разтежение на вагиналните и маточните дъгани. Причината за това е, че се разтегнати мускулите и останалите меки тъкани в тази област. Можете да сведете до минимум тези странични ефекти, ако се стремите да качите минимално количество килограми, да се движите умерено, да правите упражнения, да укрепите мускулите на влагалище. Като достигнете 40 години, вече имате зад гърба си богат опит и зрялост, които да ви помогнат при отглеждането на детето ви. Може би ще сте много по-спокойни в сравнение с времето, когато сте били на 20, но е вероятно да имате и тревоги, разбира се. Повечето жени се притесняват, че ще бъдат прекалено стари, когато детето им порасне. Двойки, които стават родители в тази възраст, изведнъж разбират, че домът им няма да е тих и спокоен, докато не станат на 60 или 70 години. По-възрастните родители трябва да се справят с чувството за загуба на свободата си и спонтанната радост за това, че ще имат малко дете.
Около една трета от всички бременности на жени между 40 и 44 години свършват с спонтанен аборт. Има няколко причини за това. Лигавицата на матката не е достатъчно плътна. Яйцеклетките може би са дефектни. Кръвоснабдяването на матката не е достатъчно добро, за да износи бременността. Бебетата на майки на възраст над 40 обикновено се раждат с ниско тегло. Между 45 и 49 процентът на жени, които раждат в тази възраст, е изключително нисък, какъвто е и шансът за успешно лечение срещу безплодие. Дори способността да забременеете на тази възраст и да износите една бременност е само по себе си успех и доказателство за доброто ви здравословно състояние. Повечето успешни бременности в тази възраст обаче се дължат на лечение срещу безплодие и се правят чрез донорски яйцеклетки. След като веднъж сте забременели, ще бъдете подложени на сериозно лекарско следене. Повечето жени, които забременяват след 40, биват преглеждани за сърдечно-съдови проблеми, за диабет, за бъбречна недостатъчност и за още доста други различни заболявания. Дори да сте в страхотна физическа форма, да износите и да родите здраво бебе на тази възраст е в пъти по-трудно, отколкото ако сте в същата физическа форма и сте на 20. Бременността е задача за атлети. Обемът на кръвта почти се удвоява, оказвайки натиск върху сърцето, а натрупаното тегло натоварва най-вече костите и ставите. Повечето жени в средата на 40 са загрижени за здравето на бебето, но имат притеснение и относно собственото си здраве, и то разбира се основателно. Защото рискът и за двамата е доста висок, повечето бременности дори при жените над 40 имат много добър край. Затова се грижете добре за себе си, за да имате една успешна бременност. Повече от половината бременности на жени над 45 свършват със спонтанен аборт. Удвоене и рискът от мъртво раждане, както и рискът от хромозомни аномалии. Средната възраст на за започване на менопаузата е 51 години, но обикновено възрастта, в която жените навлизат в този период, е около 45 до 55. Почти всички бременности след 50 години изискват помощ, дали при зачеването с инвитро, стимулация или донорски яйцеклетки, дали при износването. Жените, които имат овулация в тази възраст, вземат прогестерон през първите 2 месеца на бременността, за да я задържат, а тези, които нямат овулация, се нуждаят от донорски яйцеклетки, за да заченат. Те приемат естроген и прогестерон през цялата бременност или докато плацентата не започне да произвежда тези хормони самостоятелно. На тази възраст има висок риск от усложнения, каквито са високото кръвно налягане, диабета, за който говорих, проблеми с плацентата, които се нуждаят от стриктно следене и наблюдение. След това идва проблем и с възрастта на жената, след като бебето се роди. Всички познаваме 50 годишни жени, които са енергични, здрави, които също имат полезен опит и зрялост. Но майките на 50 години и повече имат нужда от повече енергия и издръжливост, за да се будят на всеки 2 часа с новороденото бебе или да тичат след малко дете. Статистиката сочи, че след като жената забременее и след това премине успешно през скрининговото изследване за генетични изменения, тя по-скоро е склонна да износи успешно една бременност, без значение на каква възраст е. Важното е да е здрава, физически и уверена духовно в своя родителски успех. Затова, момичета на 20 и на 30, и дори и по 2, правете йога, ящи сурова храна, защото не се знае на каква възраст ще ви споходи майчинството. Искам да се спра и на един проблем, който е доста разпространен и с който много от вас е възможно да се срещнат или вече са се срещнали при една предишна бременност. А именно съществуването на миома и какви са рисковете при една бременност. Миомите на матката са доброкачествени туморни образования, като до 4% от случаите се откриват през бременността.
Честотата на маточната миома варира в зависимост от възрастта, расовата принадлежност, наследственото предразположение и, разбира се, доста други фактори. Миомните възли в различна степен могат да затруднят забременяването и правилното развитие на оплодената яйцеклетка. Туморните осложнения, образования могат да осложнят протичането на бременността, раждането и след родилния период също. Рисковете при бременност в съчетание с маточна миома не са за подценяване и не случайно аз ще се спра подробно на този проблем. В зависимост от растежа на туморните образования и на тяхното разположение, както и поради заплахата от спонтанен или често повтарящ се аборт, преждевременно раждане, неправилно неблагоприятно положение и предлежание на плода и обилно кръвотечение след раждането, следва своевременно да се обсъди адекватно лечение преди забременяването още. Отстраняването на миомата може да намали възможностите за забременяване поради образуване на следоперативни срастания. Следите, които остават върху маточната стена след операция, повишават риска от разкъсване на матката на това място поради намалената устойчивост на тъканта. Често се наблюдават рецидиви, т.е. нарастват нови възли, които могат да се оголенят до забременяване. Преди всичко задължително е да се извърши задълбочен гинекологичен преглед, за да се изяснят възможностите не само за забременяване, но и за благополучно износване на бременността. През последните десетилетия все повече жени в развитите страни, а и у нас, започват да мислят за майчинство след 30-те си години, често даже към 35-та година, и след като те са решили доста други приоритети, като образование, специализация, професионална реализация, реализация, постигане на някакъв определен жизнен стандарт, социален статус. Точно в този възрастов интервал маточната миома значително зачестява и вероятността тя да се съчетае с първата бременност се увеличава значително. Когато се открият единични, малки по размери миомни образования, те няма да попречат на забременяването и не представляват риск за нормалното развитие на бременността. В тези случаи не се налага предварително оперативно лечение. Важно изискване обаче до края на бременността образованията системно да се проследяват и решението за начина на раждане да се вземе непосредствено преди определения термин. В други случаи, не само при бъдещи майки на 30 години, а най-вече при наличие на големи миомни възли, може да се планира оперативно отстраняване 6 до 10 месеца, след което жената да забременее. Най-важен, отново казвам, е редовният ехографски контрол. Съществуват възможности за консервативно лечение с медикаментозни средства, които водят до значително намаляване на размерите на миомните възли, включително и на по-големи образования. Миомата и бременността си влияят взаимно, обикновено неблагоприятно и изискват динамично наблюдение. Основното е да се следи има ли осложнения при бъдещата майка и как протича вътрематочното развитие на плода. Много важно е да се уточни необходимо ли е и кога през 9 месеца е най-подходящия момент да се отстрани миомният възел. Обективният критерий е размерът на образованието. Добър подход за оперативно лечение е цезаровото сечение при матка с миома, за да се предотвратят възможностите за обилно кървене и разпадане на тумора и осложненията в следродилния период, които не са редки. Както се разбира, независимо, че се среща често при жените в репродуктивна възраст, миомата на матката не е сред непреодолимите пречки за забременяване и за износване на бременността до успешен край. Съвременните възможности за консервативно и за оперативно лечение, както и редовните прегледи при специалист, са реални бонуси, които жената решила да става майка, трябва да знае и в никакъв случай да не подценява. Искам сега да обърна малко внимание и за бременността, и за рисковете по време на бременност в ранна възраст. До тук говорих основно
за рисковете, които съществуват при по-голяма възраст. Но, за съжаление, в нашата страна не са редки случаите на бременни и родилки в ранна момичешка възраст, така да кажем. Потресаваща е гледката, когато едно момиче в ранната си възраст е бременно. Повечето момичета не осъзнават риска от този проблем. Бременността при момиче в детска възраст би било къде по-рисковано от тази на жена в годна за това възраст. Най-големите рискове, които се наблюдават, са анемия, токсемия, травматично раждане, ниско тегло при раждане и детска смъртност. Тези опасности идват директно от факта, че майката е твърде млада, неподготвена и недоразвита физически, а така също и косвени последици от това, което тя може да потърпи, като например психичната травма. Рискът от ранно майчинство често е свързан с няколко фактора, като нисък социално-икономически статус, семейно положение, образователен проблем, неграмотност, безработица. В сравнение с жените, които чакат да навършат 20 години, за да си имат бебе, родилките в по-ранна възраст често са принудени да се откажат от образованието и от кариерата си. Много от тях правят аборт, независимо от опасността. В сравнение с една зрява жена, младата майка, която ражда първото си дете до 20 годишна възраст, е най-вероятно да е малко образована, да има трудности при намиране на работа, да бъде изоставена от партньора си и да живее в бедност и мизерия. В днешно време момичетата все по-малко обръщат внимание на рисковете от забременяване, което в по-голяма част от случаите завършва със смърт. По-добре, преди да пристъпите към полов акт, се уверете, че сте предприели всички необходими мерки за предпазване от заболяване и бременност. Все пак би било ужасно за момичето, едно обикновено удоволствие да доведе до отнемане на човешки живот или съсипване на други два, на младата девойка и бъдещето на народеното дете. Другият проблем, върху който искам да се спра, това е рискът от варицела по време на бременност. Много често в училищата за бременни, където също съм лектор, майките ми задават въпроси, тъй като много често се среща това заболяване напоследък. Много от тях са имали контакт с болни от варицела. Ето защо си позволих сега да обърна особено внимание на този проблем. Вирусът на варицелата принадлежи към голямата група на херпесните вируси. Той причинява заболяванията варицела и херпес зостер. Варицелата е проява на първична инфекция с вируса в детската възраст. 90% от заболяванията настъпват преди 20-та година. Заболяването е изключително заразно и протича с характерен облик. Херпес зостер възниква вследствие реактивиране на вируса, който след прекарана първична инфекция остава да съществува в спиналните нервни ганглии. Зостерът се появява обикновено при възрастни хора, но напоследък зачести при по-млади и малки деца. Заболяването се характеризира с поява на микурчета по хода на най-често на междуребрените нерви, но не само на тях, придружен с сърдечни силни болки. Тъй като повечето възрастни са преболедували вирусът на варицелата, като деца и притежават имунитет, то случаите на варицела при лица над 20 годишна възраст по време на бременност са редки, но все пак се случват. При жени, които са прекарали варицела и имат имунитет, по време на бременността от майката преминават антитела в плода, за да го предпазят от вируса на варицелата. Деца, които не са получили такива защитни тела от майката през плацентата, тъй като майката не е прекарала в миналото такава инфекция и няма изграден имунитет, могат да се заразят изключително тежко. Искам тук да добавя нещо, че антителата към вируса на варицелата, освен чрез плацентата и чрез пъпната връв, продължават да се предават и чрез кърмата на децата.
Така че кърмени деца до 6-я месец също изключително рядко боледуват от варицела. Развитието на варицела по време на бременността крие рискове както за майката, така и за плода. Когато майката боледува от херпес зостер, това не се отразява върху децата и няма увреждане на плода. Варицела и бременност. Какъв е рискът най-вече за децата? Тук ще се спра на някои от тях. Проявите на заболяването и тежестта му в плода и новороденото зависят от времето на настъпване на инфекция на майката. При възникване на варицела у майката през първите 20 седмици на бременността съществува риск от развитие на вроден варицелен синдром, който възлиза на 25%. Вроденият варицелен синдром включва вродения на аномалии, които се дължат на варицелна инфекция, т.е. кожни белези, участъци с повишена пигментация, неврологични, като атрофия на мозъчната кора, микроцефалия, т.е. малка глага, калцификати в мозъка, гърчове, умствено изоставане, парези на краката и ръцете, очни симптоми, като атрофия на очния нерв, катаракта, нистагъм и други, хипоплазия на крайници и някои други общи симптоми. Варицелната инфекция от майката развива се от 5 до 20 дни преди раждането, е свързана с риск от развитие на варицело у новороденото. Тя обаче се развива рядко и е леко до умерена по тежест. Това е така, защото през плацентата преминават и синтезирани вече антитела от майката, така че майчините антитела намаляват, но не премахват риска от заболяване. Просто инфекцията не протича така тежко. Варицелната инфекция на майката развива се от 5 дни до преди раждането до 2 дни след него. Може да причини тежка варицелна инфекция у новороденото. В този случай детето се заразява от майката преди раждането, но се ражда преди да е получило защитни антитела от нея. Необходимо е време да се синтезират такива в организма на майката. След раждането детето, което е с незряла имунна система, не може да реагира на инфекцията и няма никакви защитни сили. Родилка, която се разболее от варицела след повече от 2 дни след раждането, може да зарази детето си по въздушно капков път, затова се препоръчва да се изолира от него. Какви лабораторни изследвания могат да се направят при варицела по време на бременност? И завършват се кръвни сирологични изследвания за търсене на защитни антитела, които се образуват след преболедуване от варицела и остават за цял живот. Жените в детеродна възраст, които не са сигурни дали са прекарали в миналото варицела, лесно могат да установят това с тези сирологични изследвания. Наличието на защитни антитела в серума на изследваната жена говори за това, че ако тя е контактно наболен от варицела по време на бременността си, то за нея не съществува риск от заразяване и осложнение, а така също не съществува риск и за плода. Такова изследване трябва да се направи веднага, без отлагане при бременна жена контактно наболена варицела и ако при нея липсват защитни антитела срещу варицела вируса, то тя е чувствителна към инфекцията, респективно за плода съществува риск от заразяване. Особено внимателни трябва да бъдат и бременните жени, които имат или контактуват често с малки деца. Най-често варицела боледуват деца, които са във възраст да посещават детска градина между 2 и 6-та година от живота си. Разбира се, има и други рискови заболявания, за които няма да се спирам сега. Пожелавам ви една приятна, необременена, спокойна, безрискова бременност, раждане на едни здрави, хубави деца. Бъдете спокойни, вярвайте на вашите лекари и редовно се консултирайте с тях. Сега с радост ще отговоря на въпросите, които са ми зададени, които са получени до момента.
И така, наша читателка и зрителка е изпратила въпрос: какъв е рискът от спонтанен аборт? Как можем да се предпазим? Аз говорих доста за рисковете от спонтанен аборт в различните възрасти, в различното време по време на бременността, но пак ще кажа няколко думи, така обобщаващи. Рисковете за спонтанен аборт се увеличават, както казах, с възрастта на майката. При жени под 35 години рискът е около 15%, при жени на възраст между 35 и 40 години около 20-35%, при жени над 45 години рискът е до 50%. Жени, преживели предишен спонтанен аборт, рискът да преживеят друг е 25%, съвсем малко по-висок риск, отколкото при останалите жени, които не са имали предшестващ спонтанен аборт. Какви са предупредителните признаци за евентуално настъпващ спонтанен аборт? Ако имате някои от тези или всички от тези симптоми, задължително да се обърнете с вашия лекар, към вашия лекар, да се консултирате и той вече да прецени има ли някаква потенциална опасност. На първо място това са леки или малко по-силни болки в гърба, в корема. Често това са малко по-силни болки от едни менструални спазми, загуба на тегло, истински контракции, много болезнени на всеки 5 до 20 минути, кафеникаво или ярко червено кървене с или без спазми. При 20-30% от всички бременности има леко кървене в началото на бременността, като около 50% от тези бременности завършват нормално и това не е опасно. Тъкан, която има сасирици, излизаща от влагалището, внезапно намаляване или изчезване на признаците за бременност, това са основните симптоми, които трябва да ви наведат на мисълта за някакво извънредно състояние и съответно да се консултирате с лекар. Основната цел на лечението по време на или след аборт е да се предотврати кръвоизлив, а така също и инфекция. В колкото по-ранна бременност, толкова по-вероятно е тялото да изхвърли всички тъкани на плода от само себе си и да няма необходимост от някакви допълнителни манипулации. Ако организмът не изхвърли всички тъкани, най-често прилаганата процедура с цел спиране на кървенето и предотвратяване на инфекция е кюретаж. Могат да бъдат предписани и лекарства, които да подпомогнат контрола на кървенето след кюретажа. Кървенето трябва да бъде наблюдавано внимателно и ако забелязвате неговото увеличение или поява на студени тръпки, треска, температура, веднага да се свържете с лекаря си. Тъй като причината за повечето спонтанни аборти се дължи на хромозомни генетични аномалии, по принцип няма какво да се направи, за да бъдат предотвратени. Важно е обаче да живеете здравословно преди да запременеете, за да сте сигурни в своята здравословна кондиция и атмосфера за концепция, здравословна атмосфера за концепция. Спортувайте редовно, ящи здравословно, обърнете внимание на стреса, избягвайте го, поддържайте нормално, оптимално тегло в здравословни граници, приемайте фолиева киселина, за което казах преди малко. След като вече разберете, че сте бременна, целта отново и на първо място е да сте здрава, да осигурите здравословна среда за детето, да пазите корема, не пушете, не стойте в задимени помещения, спрете употребата на алкохол и уведомете вашия лекар за приеманите лекарства. Прекратете приема на кофеин, избягвайте рискове от радиация, инфекциозни заболявания, рентгеновите лъчи също са изключително вредни. Избягвайте спортни дейности, при които има риск от нараняване, най-вече нараняване на корема.
Надявам се да съм била изчерпателна. Разбира се, много е трудно с няколко думи да се отговори на такъв обширен, по такава обширна тема на този въпрос, но мисля, че в самата лекция съм дала отговори. Тук има отново въпрос, свързан с абортите. Защо се случват спонтанните аборти? Тук също аз до някъде съм отговорила в презентацията си. Около 80% от всички спонтанни аборти се случват в първия триместър, като най-вече в първите 13 седмици от бременността. Разбира се, това не е успокоение за никоя жена, но просто рисковете в този период са най-много. И те са неконтролируеми нито от майката, нито от лекарите. В голяма част проблемът е неизвестен. В първия триместър най-честата причина за спонтанен аборт са хромозомните генетични аномалии, за които говорих. Те са заради некачествени яйцеклетки или сперматозоиди или проблеми, които са се случили по време, когато зиготата е била в процес на деление. Други причини за спонтанен аборт могат да бъдат хромозомни увреждания на плода, както каза, генетични всякакви аномалии, възрастта на майката, ниска или висока, хранително отравяне на майката, прекомерна употреба на кафе. Някои лекари оспорват тази причина, но пък повечето са убедени, че има връзка. Инфекция на матката, по-точно на лигавицата, ендометриума или други проблеми, някакви следоперативни белези, слабост на маточната стена, неправилна имплантация на оплодената яйцеклетка или някои имунологични фактори. Това са основните причини. Как може бременната жена да намали рисковете по време на бременност? Това е въпрос на наша зрителка. В днешно време и с напредването на медицината, по-голяма част от жените след 35 годишна възраст могат да бъдат спокойни, че ще имат една здрава бременност. Жените от всички възрасти могат да увеличат възможностите си за здрава бременност, ако следват някои препоръки на специалистите. На първо място да вземат мерки още преди да забременеят, когато решат, че ще станат майки. Т.е. да си направят необходимите изследвания и тестове преди бременност. Да започне да посещава редовна консултация веднага в момента, в който разбере, че е бременна жената. Когато решите да забременеете, започнете да пиете веднага фолиевата слина, която така или иначе ще ви бъде изписан от лекаря, която трябва да продължите да пиете през цялото първо тримесечие на бременността. Започнете своята бременност с едно оптимално тегло, т.е. препоръката е да още преди бременността да спазвате един хранителен режим и да контролирате теглото. Не пийте алкохол, както казах преди малко, за цигарите същото се отнася и старайте се да не сте в помещение, в които пушат другите да дишате цигарения дим. Не взимайте медикаменти, освен ако не са ви предписани от лекар, който е запознат с вашата бременност, с този факт. Хранете се здравословно, включете в менюто си храни, които съдържат фолиевата селена, като различни зърнени храни, зеленчуци с зелени листа, зелен фасол, портокали, други цитрусови плодове. Консумирайте само минало през много силна топлина, любна обработка месо. Най-важното, разбира се, бъдете спокойни, уравновесени, не се натоварвайте с излишни притеснения и живейте бременността си и раждането спокойно. Влияе ли възрастта на жената на плодовитостта? Следващ въпрос. Аз мисля, че много подробно говорих преди малко за това. Даже основно се спрях на проблема, защото той все повече не само в целия свят, но и в нашата страна се наблюдава.
че бавно и постепенно все повече жени отлагат майчинството за по-късна възраст. За съжаление обаче, с тази възраст бавно и постепенно намалява и плодовитостта. Често на една жена след 35 годишна възраст се коства повече време да забременее, отколкото на една по-млада жена. В някои случаи това се дължи, че жените овулират по-рядко. Същото може да се окаже и наличието на други здравословни проблеми, които са по-често срещани в тази възраст. Ако една жена, която е на повече от 35 години, прави безуспешни опити около 6 месеца да забременее, то тя трябва да непременно да се консултира с лекар, което казах неколкократно до сега. Според различни изследвания, приблизително около една трета от жените между 35 и 39 годишна възраст и половината от жените на 40 имат проблеми с плодовитостта и съответно с забременяването. Но доста от тези проблеми имат решение. Може да се намери решение на този проблем. И ако, разбира се, своевременно се потърси медицинска помощ, има и нещо много любопитно и обнадеждаващо. При жените, които са се подлагали на лечение за безплодие, има по-голяма вероятност да се родят близнаци, както преди малко каза. И тук един въпрос, който е свързан с варицелата. Какъв е рискът за майката при заболяване от варицела по време на бременността? Да, благодаря за този въпрос. Аз в презентацията се спрях основно за рисковете, които се отнасят за бебето, но не споменах нищо какви са рисковете за майката. По принцип това заболяване не е безобидно и при правилно лечение и наблюдение не се наблюдават някакви особени рискове за болните. В случай обаче при бременните жени, тъй като тук има и други задачи, с които трябва да се справя жената, се наблюдават някои осложнения по-често, а това е именно развитието на варицелна пневмония, за което трябва да се мисли, да се следи. И това е единственото осложнение горе-долу, за което трябва да се има едно на ум. Нищо друго особено на бременната жена, освен неприятните усещания, сърбежа, температурата, обрива, който е характерен и по цялото тяло, нищо друго не може да се случи. Съществува ли някаква профилактика при варицела? За това също не казах. Има ваксина, която може да се постави за варицела в нашата страна. Тя не е сред задължителните имунизации. Поставя се само по желание. По принцип говорим на здрави хора. При случая при бремени, когато ако говорим за бременност, при серонегативни бремени, т.е. при бремени без защитни антитела срещу варицела вируса, които са контактни на болна варицела, трябва да се инжектира в срок до 96 до 144 часа варицела зостер имунин глобулин. Той съдържа висок титър антитела срещу варицела зостер вируса за смягчаване на тежестта на майчината и феталната болест. Варицела зостер глобулин е показан и за новородени деца от майки, които са развили варицела в течение на 5 дни преди до 2 дни след раждането. Аз съм имала такъв случай, в който майката се разболява по време от варицела, точно преди да постъпи в родилния дом за раждане. И съответно бебето се разболя доста тежко след излизането от родилния дом. Наложи се постъпване в болница за наблюдение и лечение, но слава Богу, и майката и детето оздравяха абсолютно напълно без никакви осложнения и сега се живеят нормален живот.
Въпрос, какво е поведението при рубеола и бременност? Да, благодаря наистина за този въпрос. Аз тук не се спрях много подробно, само няколко думи казах за рубеолата, защото по принцип повечето жени са чели по този въпрос. Това е едно много разпространено, как да кажа, знание и факт, който, с който бременните се съобразяват и се наблюдават и се изследват, но е хубаво на тези от нас, които не са чули, да бъдат информирани. Важно е поведението при бременни жени, контакти на болни от рубеола. Ако бременната е болна от рубеола през първото тримесечие на бременността, опасността от раждане на дете с вроден рубеолен синдром е изключително голяма. Настоятелно се съветва прекъсване на бременността по медицински показания. Ако бременната е контактна на болен от рубеола, се следват две серумни проби за рубеолни антитела с интервал най-малко 14 дни. Като ако двете серумни проби, титърът на антителата е нисък, а това най-вероятно говори, че жената е преболедувала в миналото асимптомно, т.е. без никакви признаци рубеолна инфекция. Бременността може да не се прекъсва и вероятността да се роди едно здраво бебе е 100%. При нарастване обаче на титъра на антителата във втората проба, това говори за един ясен признак, че това е съвсем пресна рубеолна инфекция, т.е. бременната е заразена и заболяла и в този случай се препоръчва прекъсване на бременността по медицински показания. Ако при същата постановка втория титър на антителата намалява, т.е. отново има динамика, това също е израз на инфекция и отново се прекъсва, се препоръчва прекъсване на бременността. Ако бременната не е била вакцинирана против рубеола според действащия имунизационен календар, в никакъв случай е абсолютно забранено е тя да се вакцинира по време на бременност. Искам тук да отворя една скоба, че за тази инфекция всички деца в нашата страна задължително получават две имунизации на 13 месечна възраст и в последствие в ученическа възраст, като по този начин се предотвратява разпространението на инфекцията и предпазване евентуални бъдещи майки от заразата. Тъй като тази ваксина е жива ваксина, ето защо тя не се препоръчва поради риск от увреждане отново на плода, да се поставя по време на бременност. Рубеолната инфекция е опасна поради склонността да уврежда нероденото дете. Заразяването с вируса на рубеола според периода, в който става по време на бременността, може да предизвика спонтанен аборт, преждевременно раждане или раждане на новородено с тежки аномалии. Други профилактични мерки при рубеолата по време на бременност са строга изолация на болните от рубеола, за да нямат те достъп до жени, които евентуално може да са бременни, и съответно пък предпазване на бременни от контакт с тях. Извършване на серологични кръвни изследвания на всички контактни бремени с цел отхвърляне или доказване на заболяване. Доказване на антитела срещу рубеола при липса на скорошна вакцинация. Доказване на специфичен антитяло отговор срещу рубеола при липса на скорошна вакцинация. Бременни жени, работещи в детски или болнични заведения, в които има рубеола, също трябва да се изолират. Повечето жени в детеродна възраст или са били вакцинирани в детството, или са имали рубеолна инфекция. Имунитетът, придобит в двата случая, е за цял живот. Така остава само една малка част от жените в детеродна възраст, които могат да бъдат чувствителни по време на бременността. Ако не сте сигурни дали сте боледували от рубеолна инфекция и дали сте имунизирани, може да се свържете с вашия личен лекар незабавно след контакт с болен от рубеола и ако се налага да проверите серумните нива на рубеолните антитела с кръвен тест.
Така че не дейте да изпадате в паника предварително, има начини, с които това да бъде установено със сигурност. Не бързайте да прекъсвате бременността, ако сте контактни. С това искам да завърша днешната презентация. Благодаря за вашето внимание и търпение. Още веднъж пожелавам на всички вас една щастлива, лека и спокойна бременност и едно спокойно и безпроблемно раждане. От мен всичко хубаво и до нови срещи!